Здравейте! Правим включване от красива Варна с един човек, който доста хора видяха какво му се случи преди няколко дни. Това е Георги Великов, който, за съжаление, при обход, при търсене на незаконни сметища, пострада физически. Той ще разкаже сега повече за тази неприятна случка. Георги, къде се разви събитието? Нека така да почнем и кога? Преди 2 дена се случи, докато си обикалям просто по сметища в свободното време, за да ги документирам, и минах по пътя покрай едни, те се казват BB-кюбове, съкратено. Намират се между село Пчелник и Горенчев, да, точно така. Да. Тук интересното беше обаче, че за първ път ми се случва около тези кубове да няма дори телена ограда. Поне около другите, на които съм бил, те не са били колко много ден. А защо трябва да има телена ограда? Какви са тези BB кубове, да кажем за нашите зрители, съвсем накратко, какво има в тях, с какво са опасни? Тези BB кубове, това са стоманобетонни кубообразни съдове, в които се съхраняват силно токсични вещества. В конкретния случай става въпрос за пестициди от преди 1989 година, които са стояли по складовете на аграрно-промишлените комплекси, които са били преди 1989-та, са стояли по складовете, силно токсични. Някои от тях са прахообразни, други са в течно състояние и прахообразните просто са сложени вътре в BB-кубовете, а пък течните са смесени с гипс и са поставени също вътре. И тези без никаква охрана, без човешка охрана, без някакво съоръжение, точно, да, което да спира лесния достъп до тях. Те са преснати из цялата страна, могат да се видят на изключително случайни за мен места. Виждал съм не веднъж такива на полетата, оставени без дори никаква подложка отдолу. Аз не знам, производителен дава 300 години гаранция, обаче тази гаранция при какви условия? То няма нито навес, нито отдолу има някаква подложка. Защо е нужна подложка? Това какво би предпазило? В случай, че куба бъде спука. Тоест може някой недоброжелател да отиде да ги нарани, да ги разруши и тази течност или прах би проникнал в почвите. През почвите би стигнало до подпочвените води, които, както знаем, се разпространяват навсякъде. Биха влязли в нашата храна, през животните, в зеленчуци и в месо. Във въздуха също така. Можем да кажем сега как пострадат ти физически, какво реално се случи. Сега на конкретното място, аз един път казах, че съм бил до подобни кубове, но не съм обръщал внимание, не ми е ставало нещо лошо, не съм сещал някаква специфична миризма. Около този куб обаче, около тези кубове, имаше една много специфична миризма. В началото не обърнах особено внимание, но в последствие вече като извадих телефона да снимам, се усетих, че може да се надишам с нещо. Буквално съм стоял не повече от 1 минута, докато спра да сляза да снимам и да се кача обратно. Горе-долу минута и половина. Една минута на открито на въздуха. А говорим неохраняеми кубове, без подложки отдолу и зле поддържани. Изглеждаха ли често редовно поддържани, тъй като казваш, че имат гаранция 300 години? Личеше ли се, че някой се грижи тези кубове наистина да изкарат 300 години? От кубовете, дори външната му обшивка беше скъсана, само че не обърнах внимание колко е било дълбоко, просто го заснех, ако се вижда на видеото. А какво ти се случи на теб? За 1 минута, пак повтарям, на открито. Аз бях наблизо около тях, бях буквално около метър нещо от тях и просто още там ми се замая главата. Просто си казах, че трябва да тръгвам веднага, преди да съм припаднал там. Понеже то беше такъв момент, в който ходех сам. Искам да кажа, че красива Варна медията на база на сигнали на будни граждани, най-активният от които е Георги, наистина поздравления и благодарности, сме подали вече към РИОСВ над 440 сигнала за незаконни сметища в цяла област Варна. Не спираме. Аз лично мислех, че това някога ще има край, но продължаваме да получаваме сигнали за нови незаконни сметища. Вие също може да ни изпращате всякакви сигнали за нередности, които касаят област Варна, ние ще ги отразим. След това какво се случи? Каза, че те е превишало главата. Първоначално мислех, че ще ми отмине, и се качих на колата и карах. Обаче по едно време започнах да усещам вече и задух. Слязах от колата малко по-нататък, като покарах, да заснимам и други сметища. Качих се обратно и стигнах в един момент до, мисля, че се казва село Царевци. И просто там вече окончателно спрях, се казах, че това вече почва да става опасно. Звънах после на 112, за очудващо за мен изключително бързо реагираха. Те даже, може би 3 или 4 пъти ми звъняха от спешен номер, за да ме питат във връзка с това как съм аз, къде са тези кубове. Беше им станало изключително интересно за кубовете, питаха ме номерата на кубовете. Пак казвам, благодарен съм на 112, че реагираха толкова бързо, изобщо не съм очаквал. Парени в носоглътката, кашлица. Най-вероятно ще съм получил някаква лека дихателна интоксикация, което аз ги имах, това е ясно, но се разменах с по-малко.
Ако Като бях съседи. постоял малко повече там, наистина най-вероятно може и да препадна. Нямам никаква представа какво ще да се случи. От община Долни Чифлик казаха, даже оттам също ми се обадиха, понеже аз като звънах на 112, те са препратили сигнала до съответните институции, едната от които е самата община, дежурен от община Долни Чифлик ми се обади, да ме поразпита пак за местоположението на самите клубове и подробности, какво се е случило и ми казаха, че след празниците ще изпратят специализирана фирма, за да направи проверка на място. Сива Варна ще проследи този случай, ще проверим действията на община Долни Чифлик и ще ви информираме. Останете на линия. До скоро!